Сега разконцентрираме настройките. Ето. Включваме и изключваме от този бутон, от левия. Притискаме калибъра. Трябва да се уверим, че калибър е точно в центъра на X и Y. Трябва с леко помърдване, с леко бутане да спре да мърда. Тогава горе-долу е в центъра. И зануляваме чрез левия бутон, чрез натискане. И в момента е занулен на 75 мм. Отвиваме и сравняваме. Сега може да не е легнал хубаво, затова почупваме лекичко, завъртаме. Ето виж каква разлика дава, когато не е в уста. И той е хлабав. Ето сега е центрован и показва точно 75 мм. С десния бутон, един път като натиснем, обръщаме функцията да мерим детайли, които са в плюс. Т.е. почва да отчита колко е по-голям от 75. И пак по същия начин трябва да се центрова точно в средата, за да е точно. Чрез натискане на левия бутон, на десния бутон продължително се обръща в инчове. На нас инчове не трябва, така че връщаме в милиметри. Грешки порядъка на 1-2 микрона са допустими. Трябва просто да се занулява по-периодично, трябва да се калибрува инструмента. Ето, показва 0,0. Това е.